Сега да се върнем към българина и народопсихологията на българина, когато купува имоти, все пак подкаста ни е насочен към недвижимите имоти. Да разгледаме нещата от гледна точка на това какво го кара да се чувства сигурен според теб. Какво му трябва на един човек, за да каже да го направим, нека да го купим този имот? Ами то първо си и вътрешното усещане, което мисля, че за повечето българи важи. И ние даже и преди малко, преди да започнем да записваме, си говорихме за това как за българина колко е важно да притежава мястото, на което живее, което, ако го сравним, може би с други места по-на запад, дали в Европа, дали изобщо в другите континенти, там като че ли не е чак толкова много на фокус да си собственик на мястото. Повечето хора като че ли там, когато и аз съм пътувала и съм изживяла в чужбина, ми е правило впечатление, че да, хубаво е да има нещо, но много повече разчитат на това да живеят под наем, докато тук за нас е много важно да сме собственици, да го имаме нещото. Някак си, ако това е заложено вътре в нас, това вече ни бута в посока изобщо покупка. А пък как се взима решението, по принцип начина, по който се взимат решения, хората си мислят, че става в главата. А то не е в главата. И емоциите са нещото, което ни побутва най-вече в някаква посока, и то за всички решения в живота ни. И главата е там, за да ни помогне с аргументите, да премерим за и против, обаче решенията всъщност се взимат някъде от тук отдолу от под лъжичката, където емоцията ни подтиква към това дали искаме, дали си представяме на това място да изживеем някакви хубави, красиви моменти, или по-скоро има някакви неща, които биха ни били, да кажем, в някакъв ущърб. Затова е едно от нещата, които най-успешно обикновено продава на някого каквото и да било, е когато го пипнем в сърцевината, някъде там в душичката, да усетим кое му е важното. Дали този човек му е важно семейството му там да се чувства добре, дали му е важно да има къде си разхожда домашния любимец. Такива малки нещица, които са много по-нюансирани и отцветени от емоцията, отколкото защото често бихме се замислили дали пък сега не е цената, дали пък е локацията. Разбираш, че са важни тези неща. Естествено, че хората търсят по това. Обаче обикновено това, което е като сега дали е имот, да влезеш и да го усетиш мястото, дали е дреха, която си купуваш, да я пипнеш, да я усетиш, като я облечеш, то това, което отвътре някак си ти кликва и ти казва, тук ми е моето. Там е спусъка. Ами да, някъде е там в тая емоция, в която да го върнем и към терапията, мястото, на което можем да се отпуснем. Защото това е дома ни, би трябвало да е, моя дом е моята крепост, би трябвало да е това място, на което да можем да пуснем деня, да можем да не се занимаваме с всички уния неща, които са свързани с оцеляването ни и буквално и преносно, ами да бъде място, на което можем да пуснем бронята и да можем да се отпуснем, да махнем маските, да бъдем голи буквално и преносно. Как мислиш, като статистика, българите имат с един от най-високите проценти на притежание на недвижима собственост. Въпреки това обаче всички говорят, че са бедни масово, говорят, че са бедни, не всички, не казвам всички, това е грешно. Масово говорят, че са бедни, самочувствието е по-различно, по-ниско, можем да кажем. Мисля, че това е масово. Защо според теб е така? Да, ще сещам за една друга статистика. Преди време ми беше попадала за това, че българите или в България има най-много луксозни коли на глава на населението. И то като се замислиш, наистина, ако се разходиш по нашата улица, ще срещнеш толкова луксозни автомобили, колкото рядко има на други места. Нашите може да са малко по-мръснички, да кажем, но ги има, защото е въпрос на статут тук. Това пък с притежанието вече на жилище или някакъв имот изобщо, българина много често го вижда това като много по-сигурна инвестиция, дали за в бъдеще, дали да остави на децата си, защото то често в народопсихологията ни е по-скоро това. Не толкова аз сега ще го купя това място, за да мога да го продам, да изкарам пари, ами по-скоро е аз да купя, за да има за децата, за да съм ги подсигурил тях. И да, сигурна съм, че сме с един от най-високите проценти на притежание на имоти, защото като виждам и около себе си други хора, които горе-долу и в моя диапазон възрастов, това е като че ли приоритет.
нещото, което като започнеш да изкарваш пари, достатъчно имаш финансова стабилност, не е толкова фокуса върху това да си купиш автомобил или даже да пътуваш някъде по света. Не е фокуса толкова в преживявания, които да си подариш, а като че ли една от първите неща е трябва да си купа апартамент най-често. Все пак това е по-постижимото от къщата. Но да, трябва да си купя апартамент и това е една от първите неща, към които хората гледат, когато вече се почувстват достатъчно стабилни, защото като че ли им създава допълнителното усещане за тая сигурност. Имам ли го това, си имам вече моята крепост. И то може би и назад в историята, като върнем, като видим колко несигурност е имало в различните версии на българската държава, дали е имало или нямало. Някак за българи на дома, това място, на което израства или израстват децата му, е място, на което се чувства най-сигурен. Тоест, за да получи това усещане на контрол върху живота си, трябва да... Това е една от причините. Да, не е толкова контрола върху живота, колкото е усещането за това, че съм се справил. Това, че съм постигнал, това, че съм успешен. За страшно много хора някак това е критерия за успех. Което сега плюсови и минуси. Да. Разбира се, че е някаква форма на успеха, но въпросът е какво класифицираме в нашето възприятие като успех. Не е нужно човекът задължително да се хвърли в някакви непостижими цели на купуване на имоти, ако това всъщност ще наруши качеството на живота му. Добре е някакси според нашата черга да можем да се разполагаме, защото това също го има, нали? Така е, да. Да търсим, ако може да си купим пентхаус, ако може да си купим най-луксозното възможно и някак си излизаме малко извън чергата си, какво можем да си позволим. Всъщност това може ли да кажем, че нещо, което трябва да се доразвие у нас българите, да спрем да търсим външното одобрение, показвайки примерно този стандарт, скъпата кола, която не е по нашия джоб, по-големия имот, който не е по нашия джоб. Добре би било, защото в един момент дори покупката на нещо такова, което би трябвало да донесе една наистина хубава емоция. Наистина да можеш да се почувстваш горд, в един момент може да се окаже, че цената и буквалната и преносната може да е непоносима. Буквалната, защото чисто финансово не излизат сметките, ама преносната сметка е, добре да, аз ако ми се налага да давам някаква огромна част от доходите си за това жилище, то вече в един момент почва да идва като тежест, а не като радост, не като... няма да ми дава това спокойствие, което би трябвало дома ми и моето безопасно място да може да ми създава. Да, малко да аршина, с който мерим. При българина сега доста обобщаваме, разбира се, но не е като да е толкова необичайно и си знаем и най-малкото това, което виждаме и в медиите, като нещо, което като че ли доста се подкрепя, че човек задължително трябва да има огромни материални постижения, за да се чувства успешен и съответно с това нещо да се парадира, което, например, класическия пример, дето обикновено си даваме, е как човека живееш в крайния квартал, в малката панелка, обаче си е купил Мазерати, примерно, или си е купил някаква турболуксозна кола, на която е сложил газова уредба. Не, че има лошо, на луксозната кола си сложим газова уредба, нали, излиза много по-изгодно. Обаче е тая показност. Аз няма да имам какво да ям, ама ще имам Ролекс на ръката си. И почва да става абсурдно, защото изместваме страшно много фокуса в външната валидация. Отвънка някой да ми каже, браво, ти си голям пич, ти си много успешен, ама отвътре душичката ми да страда, защото всъщност така съм си разпределил нещата, че не мога да се справя. Всъщност трябва да работя за другия. Да му докажа. Да, извънж едно ставаме длъжни на околния свят. И то така се получава даже, че например, когато нещо е такова скъпо си купим, което не можем по принцип да си позволим и не ни е спрямо нашата черга, така се получава, че вместо да му се израдваме наистина, ние почваме да бачкаме за него. И почваме да му ставаме роби. А не е идеята това. Не е идеята да се заробваме. Идеята е дори, примерно в покупката на един имот, това да ни даде усещане за някаква свобода. За някаква лекота, че ето го, това нещо си е мое, колкото ще да е там голямо и на който ще да е етаж и така нататък, ама това си е моето. И може би и това да е добре да си го преразгледаме в тая
в този менталитет, максимализма, че трябва от 0 до 100 да се скочи на секундата. Добре да, ама това аз съм си го виждала и по себе си, когато е ставало дума за покупка, примерно, на някакъв имот, страха от това да не взема да се прецакам. Аз сега това веднъж като го взема, какво правим после? Докато някой не ме светна за елементарното решение, което е после, ако това не го искаш повече, продаваш го. И си купуваш следващо. Което за мен беше вау! Защото има го и това също, че като че ли когато вземем нещо такова голямо като решение, все едно се женим за него и няма развод повече. А пък си изтърваме това, че може сега да си позволим толкова. Пък после вече вземем толкова. Пък по-нататък ще вземем по-голямото. И да скачаме на малки крачки, а не от днеска веднага да скачаме на Еверест.